Френската полиция провежда така нареченото от Организации за правата на човека социално прочистване преди летните олимпийски игри в Париж. Десетки мигранти бяха изведени от импровизираният им лагер покрай река Сена. Около 30 тинейджери и млади мъже от Западна Африка бяха призовани да приберат палатките и вещите си. Повечето от тях са непълнолетни и са в процес на получаване на документи за пребиваване в страната. Операцията се проведе дни след като полицията извърши мащабно изселване в най-големия пазар за самонастанили се във Франция в предградие южно от Париж. Подобни изселвания и евакуации на мигрантски формирования се случват всяка пролет след края на зимата, по време на която властите отлагат подобни действия. Смятаме, че това е свързано с организацията на Олимпийските игри. Подобни евакуации се провеждат почти всяка седмица в Париж от няколко месеца насам, като засягат всички хора, живеещи на улицата. Но групите за помощ, работещи с мигранти и други уязвими хора в района на Париж, отбелязват, че хората се изпращат далеч от столицата, вместо да им се предлага подслон в региона, където на много от търсещите обежище предстоят съдебни заседания. Властите не искат туристите да видят Париж като град, пълен с мигранти и търсещи убежище хора. От своя страна, парижката полиция заяви, че операцията е проведена от съображения за сигурност, по-специално, защото палатковият лагер се намира в близост до училища.